Подобна експозиция се представя за първи път във Варна. На едно място са събрани уникални експонати. Експозицията включва още няколко президентски возила. Кадилакът от 1938 година возил Рузвелт, Труман и Айзенхауър, както и Линкълнът от 1950 принадлежал лично на Айзенхауър. В импровизирания авиопарк атракцията е самолетът на българския капитан Димитър Списаревски. При първия си боен полет с машина Месершмит той спасява София от американски бомбардировки през 1943 година. Моделите на самолети в експозицията са повече от 100 – немски, руски и американски. Поне 20 пък са различните бойни хеликоптери, между които щурмовият черна акула К-50. Тежките бронирани машини, танкове и БТР-и допълват бойния контингент. На централно място е изложен макет на автомат Калашников. Оръжието е абсолютно точно копие на оригинала, направено от същите материали – метал, дърво и пластмаса. Може да бъде разглобено дори на части. Най-добрите модели в различните категории ще бъдат отличени на церемония на 1 ноември в Археологическия музей. Това ще бъде и последната дата, в която варненци и гости на града ще могат да видят изложбата.